Добро утро, приятели! Часът е 8. Днес е събота и с моята група, женска група, се събираме след около 3 часа. Аз се поуспах. Трябваше да съм се събудил още 2 часа, преди 2 часа, но ще видим как ще успея да се приготвя, тъй като има много неща още останали да се свършат. Но това е мястото, където мисля да оформя един кът и да видим какво ще се получи. Донесла съм каквото имам от вкъщи. Мислим да си сформираме един женски кръг. Тук има люляк, който цъфти в момента, но не е само този люляк. Навсякъде около нас има люляци и навсякъде се носи миризма на люляци и рози, защото е пълно с розови храсти. От всякъде просто лъха на свежест и зеленина и невероятни аромати от тези цветя. Приказно е. Така, аз да продължавам с подготовката. Ще сложа на слънцето да постои тази вода и ще сложа цветчета. Ето, това е първия бял равнец тук, поне в тази градина. Ето сложих каквито цветенца намерих и ще оставя тази вода сега на слънцето да престои поне 2 часа и с тази вода след това ще си направим ритуално пречистване, ще си измием лицето. И между другото трябва да ви кажа, че още сега като се доближа до купата и мирише невероятно. Така, часът е 10:30 почти и аз съм до някъде готова с подреждането. Даже ми се наложи да отида до магазина да купя лепило в последния момент. Слава Богу, имаха точно това, което ми трябваше. И да, за в момента нещата изглеждат по този начин, но ще видим как може да се наложи малко да ги разместя. За в момента има шарена сянка тук, което е много добре. Ето тук е изненадата. Навлизаме в горичка. И имаме опечени разни интересни дрънкулки. Имаме одеяла, всъщност ще бъде малко по-голямо, отколкото изглежда в момента, но за сега съм ги поставила по този начин. И тук имаме масичката, където ще творим. Току-що завършихме нашата сбирка. Сега няколко часа по-късно, ето така изглежда мястото. Здравейте, днес е пролетното... Не, днес е лятното равноденствие. Не е равноденствие. Днес е лятното слънцестоене. Така че по случай
по случай това съм решила да насъбера... не по случай това. Просто ще вали утре. И затова съм решила да понасъбера малко каквито билки има около мен. Тъй като от много седмици се каня, поне от 2-3 седмици сериозно се каня да насъбера, за да изсуша за зимата. Но по стара традиция отлагам го за всеки следващ ден и да никъде не стигнах. Вероятно няма да мога да събера много неща, но все пак ще поставя едно сериозно начало, надявам се. То аз и нямам много място, къде да ги суша, така че... Така, да видя. Да видя какво ще успея да насъбера днес. Между другото, рози съберат наистина трудно. Не такъв е моят опит. Винаги има някакви чии в розите. И някакси са трудно достъпни, освен всичко останало. Но този храст, този розов храст, този тип, този вид розов храст, вау! А тази билка тук, мисля, че на български се казва цариче. Трябва да проверя със сигурност, но е невероятна билка за всякакви женски репродуктивни заболявания. Особено за уравновесяване на хормони. А тази билка е животник и е изключително подходяща и помага на всякакви респираторни заболявания, за кашлица. Ние използвахме за пиехме я докато градувахме от тази новата пандемия и изключително много помага за възстановяването. Всякакви заболявания на респираторните пътища, кашляне, затруднения с дишането, невероятна билка. Също е за пречистване на черния дроб и изцяло на кръвта. Една от най-добрите треви, които газим. И също може да се яде като салатка. Аз също я слагам на картофена салата. Умешвам ги добре. Ето го и белия равнец, но той в момента започва да покарва. Да цъфти всъщност. Страхотен е. Това е чудесна билка. Значи това е придобивката за днес. Всичко мирише много зелено. Много малко розичка насъбрах, но се надявам следващите дни да е повече. Сега трябва да им намеря място, където да ги поразредя. Някъде по шкафовете ще видим. И така, в момента е топло, най-вероятно ще изсъхнат бързо.
Може би част от тях ще си запази в хладилника в сурово състояние, в прясно състояние, ще се задържат така в нейлончета, не отдолу в хладилника, вероятно към може би седмица-две. Здравейте, приятели! Днес съм се запътила към едно много красиво място, резерват в покрайнините на Хелзинки, където също ще събирам билки. И също и да се разходя в гората, тъй като времето тук в Хелзинки е доста приятно, истинско лятно време. Обикновено е по-студено, но не знам, около 25-6 градуса някъде. Изключително приятно е. И така. И това е наистина много прекрасно място. Това е гора, през която преминава река. И има няколко такива диви ливади. И всъщност аз отивам, търся тях, за да мога да насъбера, за да мога да видя какво мога да насъбера като билки там. Много ми се иска да имам повече време и само да дойда, да застана и да слушам и само да седна край реката и да слушам потока и невероятно красиво. Не знам дали чувате птиците. Супер! Тази година, въпреки че също ми е трудно, все пак успявам да намеря време да изляза повече сред природата. Така, пристигнахме в ливадите. Ето в момента намерих едно много богато място на червена детелина. Цяло находище. Бял равнец. Времето минава толкова бързо и не знам какво успях да набера. Така, прибирам се и даже много бързо. Имам толкова много други задачи, а на мене, честно казано, оставаме се тук. Дните са толкова дълги сега. Слънцето залязва към 11 вечерта, така че е доста светло, до към 12, изпълнена с енергия, с живот и въобще не ми се прибира. През юни месец тук, в Финландия, не знам, трябва да не спя, за да успея да се нарадвам на всичко. И даже и тогава няма да успея. Тъй като има толкова много хубави места, толкова прекрасни места, че направо където и да се обърнеш, невероятни гледки. И когато времето е хубаво, каквото е днес,
не само днес, ами било вече, не знам, повече от месец. Когато времето е хубаво, е истински рай на земята, честно казвам. Има много места, които са запазили естествената си красота и са много достъпни. Не знам. Трябва да се науча да не спя. Аз всъщност успявам да не... Да. Може би да не спя 2 вечери и после на третата си отспивам. Нещо такова. Трябва да измисля да се науча да правя. Преди време май нещо такова не се получаваше.